Право, пререза въжето. И са си сулет 4 човека надолу. С всяко спича. Още 5 метра надолу. Не, още го да повиси цецва, може да им покажеш как фиксираш въжето, за да освободиш тежестта от себе си. Ще потиш някой вино, ти си чуй по-гото. Въжето шегата настава, ако тръгнеш мяги. Ами, по-хубаво може да падне. Ако бех, аз щех да падна. Аз поне как ще да си щупя, бе. От тук трябваше, от високото, от тук отстрани. Да, и да бутне тук тази козирка и да търсим долу за това. Спре по-хлива с капния. Сега няма как да я бутне според мен. Има на лице, като точно с тези козирки обяснява, че не... Да, бе, това си козиркат. Смисъл, това не е много изядено отдолу, но може да падне. Владо, така като завърхаме страх да не удържи въжето. Владо, да не отсечеш въжето! Няма. Виждам. Пани ми въжето скъпо, бе. Това е динамично. Това е клубно. И то ни се води. Води ли си? Цеката с какво го убира, бе? Италиански протриваш как се прави. Да! Какво? За въжето ли?